Представям ви Стоян Стоянов или диджей Тони, който ще има голямото удоволствие, а ние честа, да бъде част от сватбеното изложение Love is in the Air през октомври в Балчик. Сподели ни, кое е най-забавното сватбено тържество, което си провеждал? Като сватбено тържество, всяко си има неговата емоция, всяко си има красотата. Като ритуалите най-ми харесва причупене на питката. Винаги си има нещо различно, една голяма емоция, защото там си има и точните думички. Този ритуал мисля, че е най-красивия. Той е и много традиционен, нашенски. Има ли някой ритуал, който си провеждал и е бил по-различен като стил, по-различен като история, по-различен дори и като настроение? Може би, когато се прави изнесе ритуал, така казано, тип перформанс, когато разказваме историята на младоженците, още преди да сключат брак, как са се запознали, замесени хора в запознанството, историки с тяхни екскурзии, и когато разкажем тази история на самия изнесен ритуал, самите гости, когато им видиш изражението, и става едно приятно. Според мен те чувстват магията на Love is in the Air, това, което ще се случи по време на нашето изложение в Нимфеума в двореца в Балчик. Какво да очакват гостите на сватбеното изложение Love is in the Air? Професионално звучаване, сценично осветление, също така за първи брачен танц, сценични студени фонтани. Можеш ли да ни споделиш и да дадеш съвет към нашите младоженци как да изберат песента за своят първи сватбен танц? Винаги им казвам да се вслушат в това, когато са се запознавали, когато са минавали дните преди заветното да, за песен, която им е докоснала сърцата. Тях двамата. Това мисля, че е най-добре. Ще чуете и сами ще можете да споделите вашите желания за първи сватбен танц, а ние от музикално-артистична формация Да Стайл ще ги изпълним за вас. Нямаме търпение да ви посрещнем заедно с диджей Тони на Love is in the Air през октомври в Балчик.